Здравейте, казвам се Ивелин Михайлов и днес искам да обсъдим една тема, която е за това как да изкарваме по-големи доходи, примерно 10-20 хиляди лева на месец. Понеже имам много хора, с които общувам и много често ме питат точно този въпрос. Добре, не, как мога честно да изкарвам по-големи доходи, когато на повечето места, на които се предлага работа, няма такава опция. И първо ще тръгнем така по-в началото, да разгледаме какво представлява пазара като цяло. Значи пазара има две направления. Едното направление е висококонкурентните бизнеси. Характерното за висококонкурентните бизнеси е, че много дълго време е работено в дадена посока и хората са научили, че нещо им е полезно. И вече те търсят да го закупят даденото нещо, като сравняват най-добрите оферти, цена, качество, тук вече влиза маркетинга и постепенно на тази база, на този пазар се завземат клиенти. Но понеже този бизнес е разработен като пазар, там се знае, че се търси даден тип стока или услуга и се търси по-ниска цена. И тук фирмите гледат да направят система, в която трябва да се снижи себестойността на продукта и долу-горе да е добро качеството, за да може хората да се купят от тях. В една такава система трудно ще изкарвате такива големи доходи, защото тя е система, в която всички искат да отидат. Така е в икономиката. Колкото повече хора са се насочили в дадена посока, толкова по-малко печалба остава за всеки един от тях в съответната посока, за да приберат възнаграждение някак. И за това наистина повечето хора искат да започнат да се занимават с нещо, което е разпознаваемо. Четох, че преди време маркетинга, четох на Огивли една книга и в маркетинга той казваше, че дори имало два университета, които предлагали обучение по маркетинг. А в днешно време виждаме, маркетинга е много разпространен. За един човек е престижно да бъде маркетингов специалист, рекламист. Но не търговец, а рекламист. Защото търговията не е много популярна професия, но да си рекламист, да правиш реклами, нещо креативно, което в крайна сметка някой не може да оцени. Това е нещо, което казвам, не може да оцени, защото трудно може да измериш полезността. Рекламистите са свикнали да кажат, ти трябва да пускаш постоянни реклами, защото хората по този начин знаят за теб. И така ти даваш едни пари, да, те знаят за теб, но дали има ефект от тези пари или няма е друг въпрос. Също в банковата сфера хората търсят кредити, защото когато имат финансови проблеми, на тях им е най-лесно да вземат кредит. И поради тази причина банковата сфера е една добре разпознаваема работа или бранш. Добре разпознаваем бранш. Така е в мобилните комуникации, в държавната администрация, там знаеш, вземаш някакви пари, нещо, което хората щат, не щат, няма как да се измъкнат. В електроразпределителните дружества, ВИК, магазините за техника, дори недвижимите имоти са един висок конкурентен бранш, в който има много хора са се насочили да си купуват недвижими имоти, защото така е разпространено в обществото, че това нещо е най-важното, за да бъдеш щастлив в живота си. Повече успех може да се постигне в други браншове, в които има полезни услуги, поне света как се развива. Света не е някаква константна величина. Понеже ние сме свикнали за някаква мъдрост, зад някакви мъдрости, които са от едно време, да продължаваме да ги използваме до безкрайност, защото щом е работило преди, това означава, че ще работи и сега. Не е така. Света до сега
се е развило по един начин, защото хората имат такива знания и умения. Но с развитието ние постоянно откриваме нови и нови неща и това променя някои основни закони. Законите не са закони за винаги. Те са закони, докато не се намери нещо по-добро. И много често хората откриват нещо по-добро. Откриват начин, продукт или услуга, с който живота на другите може да бъде по-добър. Тук обаче идва една трудност. Трябва да отидем и да го обясним на хората, които не искат да чуват нови неща, защото се страхуват. Новото нещо означава, че могат да бъдат излъгани. Новото нещо означава, че трябва да учат нещо и да полагат допълнителни усилия. Новото нещо означава излизане от зоната на комфорт, която сме имали до момента. И поради тази причина обществото отначало се стреми да отхвърли тази нова идея. И може да видите в историята, винаги иноваторите са смятани или за луди, някой път са убивани дори, само и само за да не нарушат статуквото. И това много се подпомага от класата, която в момента печели. Защото ако тази класа в един момент трябва да наново да се пребори за своето място, те ги е страх, че може и да не се преборят отново. И да имат такъв приход и такова уважение, каквото в момента. И затова те са доволни на статуквото. Тях не ги интересува дали като цяло на хората ще им е по-добре или по-зле. И понеже пък голяма част от хората се влияе от тези, които са по-успешни в момента, и това нещо така още повече влияе на обществото да отхвърля новите идеи. Но открива се нов бранш с нов продукт или услуга, които могат да направят живота на хората много, много по-добър. В този бранш един човек може да изкарва много повече пари, защото винаги в новите браншове се печели повече поради ниската конкуренция. Защо хората отказват да влизат в новите браншове? Отказват да влизат в новите браншове, защото когато влезеш в един нов бранш, ти трябва да отидеш при хората, които не искат да чуят и да направиш много действия и много стъпки, с които да им да помогнеш на тези потребители да осъзнаят, че това наистина ще е по-добре за тях. Първо намираш най-смелите, после намираш хора около тях, които виждат, че нещата се случват, и ако ти си постоянен, ако си обсебен от тази идея и навсякъде трябва и самия ти да си изграждаш символи, трябва да си изграждаш утвърждения, които да ти помогнат да останеш фокусиран. Защото когато един човек се сблъсква с негативизма на околните, той постепенно започва да губи сила. Това е както да вървите срещу силен вятър. В един момент вашата сила започва да намалява, вие се изтощавате. И ако си намерите енергийни добавки, ако намерите допълнителна мотивация, вие ще преодолеете съпротивлението, за да стигнете в крайна сметка до точката, до която искате. И поради тази причина, когато един човек е в един такъв бранш, първо той ще бъде смятан за малко луд от останалите хора, няма да го разбират. Каквото и да им говори, те все ще си гледат към старото, но ако човека е достатъчно постоянен, упорит, добронамерен, защото само с добронамереност може да разчупи негативизма на заобикалящите го хора, и успее да наложи този продукт или услуга, и той колкото повече се налага и колкото повече хора, които го използват, живеят добре, толкова повече се разраства, тогава един човек може да взема много по-големи доходи, отколкото ако е в някой конкурентен бранш. Но в новия бранш винаги, за да вземаме повече пари, всичко е свързано с нашите търговски умения, не само търговски, а апостолски умения, които да успеят да... Нашите умения да успеят да накарат повече хора да повярват, да опитат, да го използват, за да се убедят в безспорните предимства на дадената идея, продукт или услуга. И тогава
вече ние може да се наслаждаваме в дългосрочен план на едни много, много по-добри приходи, отколкото в другите сфери. И понеже много хора искат от една страна да са в тази сфера, в която е по-лесно, в която хората не те отблъскват да те търсят, но искат и по-високи доходи, може, но тогава нещата не зависят толкова от вас, някой път зависят много от случайността, зависят от това дали сте склонни да се подмажете, да излъжете, да избутате някой друг. Е такива умения, които пък ще направят вашия душевен живот по-труден, защото един човек, когато започне да се отнася по някакъв начин с околните, започва и да смята, че околните се отнасят по същия начин с него. И това е най-голямото му наказание, че той започва да живее в ада, който той прилага на другите, той започва да вижда и да мисли, че всички други му го прилагат на него. После няма някаква дългосрочност относно деца, внуци, защото той изгражда около себе си една среда на вълци, които са готови да го разкъсат или да разкъсат всеки по-слаб, за да могат те да са по-добре. И за това аз виждам единствения шанс един човек да взема по-големи доходи, да разчупи статуквото, да живее по-добре, ако това му е целта, да се насочва към такива браншове, които са иновативни, но преди това внимателно да ги подбере, защото има много иновативни браншове, които се представят за иновативни, но действителност не са такива, а по-скоро са браншове, с които гледат да се съберат парите или усилията на дадени хора и някой да се облагодетелства. Затова трябва решението да е погледнато много добре и ако ви се струва, че е много лесно и нищо не трябва да правите, никакви усилия, нито пари да влагате, нито усилия, ами просто е така някъде да се вържете и ще спечелите, да ви кажа, 99,9% нещата няма да се случат. Винаги повечето пари са свързани с повече усилия, по-голяма трудност и по-голямо постоянство. И по-голям риск, който трябва да се предприеме. Благодаря ви, това беше от мен. Желая ви приятен ден!